гражданин, който да не е чувал легендата за красивата и горда Гергана, възпята в поемата на Петко Рачо Славейков "Изборът на Белоногата". Поемата разкрива българина, който е свикнал да открива красотата преди всичко в онова, което животът му поднася. Да знае стойността на притежаването, да цени топлината на дома и хубостта на природата. Творбата буди интерес и днес със сюжета си, който е актуален, защото мигът на изкушението е познат и на съвременния човек. Важно е да съхраним народностния облик, защото само в своя роден край човекът е истински щастлив. И единствено прохладните води, млесковани от чешмата Избор, лекуват душата и говорят на сърцето. Помежду Имбича и Харманли на пътя има една чешма, която се казва Ак Балдър Чешмеси. За нея живее в народът следующото предание. Видиш ли долу в полето, дет се мържеят чернеят, 10 дръве върбови. Там било село Бисерче. В стари години от Коле, там се родила живяла мамина мила Гергана. Гергана, пиле шарено. Гергана кротко агненце. Кът бисер между маниста, тя била между мумите. Първо и люби Никола. Вако логича пред стадо помежду селски ергени. Гергана още Никола, двамата лика прилика, като два стръка глика. Двамата млади зелени, един за друг родени, един от друг влюбени. Влюбени вярно, примерно. Любил Никола Гергана, любил я и я задирал. Зарани вечер по Избор, по гора всяка неделя, под лъки всяка прилука и по седенки всяка нощ. Било то вече посред нощ. Седенките се разиждат, праща Никола дома и своята мила Гергана. Китка и цвете поиска. Късно е ли бе за китка? Месечинка си залезе, а петли не са попели. Време е сега потайно, късна невярна полунощ, звезди блещукат над нази, веди прелитат край нази, змееви, змейски духове и самодиви нощянки. Ще видят, ще ни завидят. Киткия са дава за обич, кога се зора зазори. Пръст е китка кървена, утре ти китка готова, дигни се рано да станеш, бързо на нива да идеш, бива ли докато напоиш,
Аз бели менци ще дойда за прясна вода студена. Ще ти дам китка кичена от мое чело на твое. С тебе за мене да бъде. Черна им честа горките, черна беда ги подслуша. Подслушата им завидя, на зло ги око мернала, сторила да ги погуби. Пред икони се прекръсти, тихо се Богу помоли, росна е китка набрала и начело забола. Дига кобилца на рамо, та се на извор отива. Не сваря тамо Никола, тъй сваря бели чадъри. Нощия везир пристигнал, с войска си тука застанал. Дъргана вода налива, бели си крака измива. Везир пред чадъра седеше, гледал Гергана, чудил са хубоста квази, дей се е взела на село. Гледал я везир, сматрал я и от сърце я поревнал. Допраща слуги, вика я. Хубава млада девойко, що ми си рано ранила за прясна вода на извор? Рано съм, го ранила за прясна вода студена. По-рано да се ушетам, тейки ми стара стария, бързо на нива да идем. Ходиш ли, млада девойко? Ходиш ли и ти на нива, да гориш лице снежано и да косиш ръце нежани? Ти не си за той родена. Най-си родена дарена, бяла ханама да бъдеш и все по чердаци да ходиш. Я хайде, бяла българко, хайде на Стамбул да идем, дето ще шеташ на други на тебе да шетат. Добре съм, Аго, аз тука, при стари баща и майка. Мене не тежи ми шетнята, аз се тъй съм порасла, кога по нива по лозе на стар бащица на помощ. Кога пък вкъщи да шетам на мила майка отмяна. Ще дойдеш, бяла българко, ще дойдеш с мене на Стамбул, ще дойдеш, друго не бива. Жив да си, Аго, не дейня,
Как ще оставя майка си, баща си? Как ще замина? Той ли се грижеше, му виж? Не щеш ли тях да вземем? Да ги вземем с нас си? Мили ми Аго, ливади, свидна ми милна градинка. О, ливади искай от мене, все по ливади да ходиш и каквито искаш градини и цветя вътре всякакви. Няма там Аго повази, няма там стени таквизи. Зиме с здраве чубрасли, лете с сива лилянка. В моята мала градинка доста е мене, що имам. Всякакви ружи шарени, шарени жълтоарени. Те живи и цветя няма ги. Във вашите Аго градини, там всичко расте на сила и дето расте, там ми вене. Хубаво всичко на село, охолно Аго на воля. Хубава млада девойко, защо си толкова глупава? Склони ти само да дойдеш на Стамбул да те заведа, да видиш де е хубаво, да познаеш, що е охолно. Аз ще заръчам, щом идем да ти изградят градини, каквито искаш, дето щеш. И аз ще направя за тебе в градини нови сарай с 12 капи и с 300 прозорци с жамли, да седиш на тях да гледаш, до де ти видят очите. Стамбул е Аго за мене, тук дето аз съм родена. А най-хубави сараи там, онзи мой бащин дом. Що са ми много прозорци, кога мога всякак от едно само да гледам деня слънцето и вечер ясна месечинка. С милиони звезди около, какви по-светли сараи от те с небесни сводове. Какви по-добри миндери от таз зелена морава. Хубава млада девойко, ти ще нищо не знаеш. Мене повярвай, послушай, да си намериш късметът, бяла ханама да станеш, злато коприна да носиш, жълти жълтици да нижеш размесом с дребен маргарец. Хубаво, Аго. Жив ми бил, но аз съм просто селянка. Не са ми драги хареми, ни свилени премени. Не искам жълти жълтици, не искам дребен маргарец. Най-подираго, знаеш ли? Ако не знаеш да знаеш, аз съм се клела, заклела и клетва ми вярна е. Първо ми либе Никола, първо венчило той ще е. Толкова си проста, безумна. Та що е твой любовник пред мене и пред властта ми? Пред тебе, Аго, нищо е, но за мене знаеш ли? Всичко е. Воля аз него, да него. Волиш ти него, та него, но своя воля ти нямаш. Моята воля на тебе. Господар съм аз на тебе. Аз ще ти бъда стопанин. На живота си ми господар, но на воля не си ми. Без воля стопан ставаш ти на мъртво сърце студено. Смая се везир с Гергана. Вярно с любов и почете. Пусна момата свободна и надари я богато. После за помен поръча изворът чешма да стане. Диогери чешма градили, село се дума разчуло, че Гергана сградили. Истина било, тъй стана. Зали няма ма Гергана като листа рано озновен. За уша ще закрия катран босилек за суха. Крия Гергана на крака, нещо ми до 3 месеца, легна Гергана на дрехи. Ходи Никола, дохожда, води и гарат, и врачки, знахари с разния билки цедиха, от нищо не й прииде. Година време не сключи, Богу душица подаде. Сето я село пожали и всички се я събрали. Всякой свещица запали, моми и венци изплели, момци и гробник сковали, от къща като я дигнали, ред я поредом носили, до тъмен гроб я занесли. Занесли я там оставили. Никола, верен любовник, рано ранява във вторник. Рано те си на гроба отива с бял тъмян гробът прикадил. Солино говинце попрелял и вощеница запалил. Върнал се ся от гроб Никола, но не се върнал от дома си. И до ден днешен няма го. Чува се само дълбоко цафарата му, тъмната. Тъжно да свири и тътне. Кога се вести Гергана, там, на чешмата седнала, на месечинка да преде.
Браво!